Във второто плаване на единствения български военен изследователски кораб до Антарктида, основната задача ще бъде да пренесе конструкцията на новата модерна лаборатория за българските полярници. Благодарение на военния кораб, те ще могат да правят проучвания не само на остров Ливингстън, но и на остров Смит, който също е част от архипелага на Южните Шетландски острови. Втората мисия е дори по-трудна от първата, защото сега трябва да затвърдите престижа, авторитета и името, което изградихте. Не се съмнявам, че упорития труд и мотивацията на всеки един от вас ще допринесат това да се случи. Твърдо стоим зад вас, помагаме ви и ще ви помагаме във всеки един момент. Подготовката за експедицията е преминала в нейния пълен обем и екипажът е готов да изпълни поставените задачи, смята командирът капитан втори ранг Николай Данаилов. Кораба премина с екипажа цикъл по подготовка в Черно море, с което считам, че сме подготвени да изпълним това далечно плаване. Огромна благодарност за подкрепата, която беше оказана от военноморските сили в лицето на това личен състав, командирован на борда да вземе участие в 32-та антарктическа експедиция и професионалният опит на моя екипаж да бъде повишен до ниво, в което ние, живот и здраве, да се върнем в същия комплект, в който тръгваме. Четирима курсанти от Висшето военноморско училище са част от екипажа на кораба, състоящ се от 34-ма военнослужащи, които ще участват в цялата експедиция до ледения континент и обратно. За тях това е дългосрочна плавателна практика. В определени етапи от пътуването на борда ще се качат още 24-ма курсанти с няколко ръководители с краткосрочни задачи. Искам още един път да поставя пред вас основните критерии за успех на настоящата мисия. Това е безопасността на личния състав, това е безопасността на кораба и успешното изпълнение на задачите, свързани с логистиката и научните изследвания в 32-та експедиция. По време на плаването кораба ще премине през различни акватории и през най-бурните води на планетата – протока Дрейк. Очаква се при това плаване да спре за първи път в най-южния град на планетата – Ушуая, на огнена земя.